Епизод 3? 2. 2. Втория... Иначе е 3. Принципно е 3, ама... Принципно е 3, втория... ама някой не пусна микрофоните. Да, забравих. Извинявам се за Няма което. проблем. Днеска за какво ще говорим? Знаеш ли? Не, днеска е изненадващ ден. Днеска ще говорим за времето и парите. Какво избираш? Take the blue pill or the red pill? Да ти кажа честно, и двете ги харесвам, бих ги взел и двете. Принципно това е много философска тема, обаче ми се струва интересна. Мисля, че е интересна на зрителите. Философския размисъл и си решил да го предадеш нататък. Да бе, важно да инфлуенсваме, нали така? Да, трябва да покажем Реално, стойността на парите и на времето. реално първият въпрос към тебе е кое избираш? Време или пари? Ако можех примерно сега да ти дам 1 милион лева или 10 години още живот, кое би избрал? Ще съпоставим ги малко. Да, 10 точно. години обаче много важно кога. 10 години сега или 10 години, примерно умирам, трябва да умра на 70, ще умра на 80. Виж сега, това е... Първо, тук вече влизаш в дълбочина. Дай да отговори първо. Ако имаш 10 години живот повече или 10 години или пари, кое би избрал? 1 милион? Честно казано, ако мога да взема 1 милион в момента, ще взема 1 милион в момента. И няма да взема 10 години. Тоест ти предпочиташ все едно да се съкратиш живота с 10 години, но да вземеш сега 1 милион. Доколкото предполагам, ще умра късно така или иначе, така че 10 години няма да значи. Не, реално, ако въпросът е, нали, дали ще умреш на 80 или на 90 и ще вземеш 1 милион лева, реално дали ще умреш на 80 или 90, първо пак зависи в каква кондиция си, защото брат има хора, които са на 80 и са президенти, има хора, които са на 70 и са зеленчуци. То реално много е относително. Ти кажа честно, с сегашния ми лайфстайл не се виждам на 70 като зеленчук, така че предполагам, то пак че зависи от 1 милион ще ми да, свърши повече работа сега, отколкото 10 години в бъдеще. Точно, значи, ако не се виждаш като зеленчук, тогава не е ли по-добре, примерно да си до 90, ако знаеш, че си в добра кондиция, примерно на 80-85, и да имаш още 10 години на земята, отколкото да имаш примерно 1 милион в момента. Предпочитам сега да си живея живота на макс. Реално, 1 милион доста би ми помогнал да си живея живота на макс. Реално нещо, което бях ти казал е, че ако можех в момента от 24 часа на ден да имам 32, то и аз примерно, така ще се съглася. Да, ще е много по-релевантно за мен да ги взема това време, да стане деним от 24 на 32, отколкото да взема 1 милион. Аз предпочитам така, обаче за жалост нормалната съпоставка не е така. Защото 8 часа на ден повече, ти реално, ако се замислиш, ако деляш само 8 часа на ден в работа, те 1 милион ще ги изкараш бързо. Така че и другите 24 да си почиваш, примерно да си гледаш живота. Сегашния ми надник, като се замислиш. 8 часа отгоре. Но това, че потом ти обясня, че според мен, ако може да ми дадат сега 10 години в дни, т.е. примерно дните ми стават от 24 на 32, часа, бих го взел, защото човек осъзнавам времето колко е кратко и колко бързо мина. Смисъл, буквално вчера празнуваме нова година, днес вече сме средата на годината и минахме. Смисъл... И снимаме това. Да, много бързо минава всичко, човек, и аз направо имам чувство, че по някой път в ежедневните задачи, във всичко, някъде го забравяш това време. В този смисъл той изчезва, къде ти кажа, изяжда го. И наистина просто времето е много ценно. И аз все повече и повече замислям колко, брат, как хората докато преследват някакви цели, няма значение дали ще са пари, дали ще са жени, дали ще са някаква цел, хората забравят за това време. И аз мога по себе си да съдя, защото аз в момента наистина съм много в някакъв хъсъл мод и правя много неща, човек. И буквално сутринта ставам, брат, и след това деня ме е свършил, разбираш ли? Днеска мисля, че аз да събудих. В смисъл, брат, ставам сутринта, бачкам, отивам на фитнес, бачкам и вечерта излизам и край. Деня ме е минал за 5 минути, като замисля, разбираш ли? Това свършва рано, може да свършва късно, по принцип. Не, виж сега, всеки както си го направи. То, нали знаеш, че времето е много относително нещо. Твоя ден почва по-рано от моя, по принцип. Да, твой ден почва към 4 часа примерно, като си стрезнял. Не, прекъде. Моя ден почва по принцип между 12 и 2. Като ставам, знаеш, аз не бачкам на лаптопа като тебе. Да, бе, то всеки има различна професия. Тренирам, отивам си на спа.
После Практикам. полигавям са малко, сега аз трябва да се глезя, трябва да се сготвя, да се наям. Някой да ми сготви, за жалост. Това- Трезви. Това ти казвам, че реално то времето е относително, нали, и всеки го прекара по различен начин и всеки го инвестира по различен начин, защото, нали, то пак времето това според ти мен... казвам, разликата е много голяма. По принцип, ако трябва да съм честен, на мен сегашното време не бих казал, че ми стига, но мога да кажа, че ми е достатъчно. Добре, на колко пари отговаря една година според тебе? Лично ти, ако можеш да продадеш една година от твоя живот, на колко пари би я продал? Защото всичко си има цена, сега не Съгласен се съм, лъжем. абсолютно всичко си има цена. Сега вече има и морални граници, но за Сега жал няма живеем да в такъв... намесваме морал. Живеем в такъв свят, че вече всичко си има цена и сме много материални, така че Нормално. според те каква е цената на една година живот? В смисъл, като замислиш. Да продам една година от живота си. По принцип, сега това е много относително, тъй като зависи сега какво ще трябва да се случи през тази година. Ако ще е някой слаба година, ако няма да е интересна година. Добре, как годината дефинираш няма да е- слаба година? Тоест да не се случват интересни неща? Слабо или? финансово, да кажем. Това е едно от най-важните. Ако за цялата година не си извадил парите, които си искал да извадиш или дори повече. То реално в Ако днешно време... една година няма спомени, които да забавиш, защото спомените са ти много важни от миналото време. Ама това ти казвам, че нали, финансите в днешно време са наистина много важни и като цяло парите в днешно време, за да живееш, живееш разнообразен както искаш да си живот, живееш, да, разнообразен стягаш. живот, да Няма живееш избор. живот, който имаш възможност да отидеш, да видиш, да направиш спомени, ти трябват пари, малко или много. Затова започнах Не с съм- тях спомените с лето. Не съм Те си съгласен, вървят че не заедно. можеш да правиш спомени без пари, защото можеш да се забавляваш по много детински начини, които Доста да ти носят. по-трудно е, знаеш. Бе. В един момента момент да, ти писва. но има възможност да се забавляваш и без пари. Аз това съм се Не убедил съм и съм го отрекал. видял. Нали е важно за вече спомените с кой ги правиш, но това е друга тема. Но да, наистина парите са важни, за да можеш да си правиш живота разнообразен. Въпросът е, изключи годината. Ако сега ти кажа, Кючук, давам ти хик сума пари, за да може ти да си продадеш една година от живота си, каква ще е тя? Една година от сегашните ми години. Примерно следващата. Примерно следващата, да. За колко пари би я продал? Доколкото се знам плановете за следващата бая скъпичко ще излезе. Добре, ако исках да питам следния въпрос сега. Ако продадеш една година от живота си, обаче примерно на 40, примерно на 41-та година, И тогава като замислиш, че пак ще излезе доста скъпо, защото ти загубиш една година с децата ти. добре, тогава относително ли е колко пари получаваш спрямо колко ти е напреднала възрастта? Абсолютно. Тоест Защото- имат някакво отношение. Има, разбира се. Защото виж, сега примерно ще продам една година от сега. Сега съм в най-розовите си години, деца ви казват. Ти Ама замисля пак ти се, казвам, че ти може на продаваш- 60 да си в розовите си години. В смисъл, Човек, пак ти казвам, колко има, са ти розови годините? Абе, на има 60, хора- замисли се. има хора на 80-те са президенти, бе, човек. Добре, бе, ти си президент, добре според тебе. Байден и Тръмп на колко са Добре, според кажи ми, тебе? ти според тебе президент ли ще е най-хубавото нещо в живота? Не, ама това е едно от хайлайфа на живота ти. В смисъл, колко хора са били президент. В смисъл, и това е отговорна позиция, отговаряш за... Ма виж, това е чисто. В случая на Съединените щати отговаряш за милиони хора, разбираш ли? Да, но отговаряш за тях, не отговаряш за себе си. Да, бе, Виж, аз човек. може би съм малко по-егоистичен в точно този аспект, обаче замисли се, че аз си продавам времето спрямо себе си и хората, на които за мен ми пука. Често казвам, на мен не ми пука за абсолютно целия народ. Аз не мисля да съм за момента поне да Добре, съм бе, аз си политик, да дадох влизам в пример. политика, Говорите, да че... Еми това ти казвам. В момента съм в най-розовите години, където ми се живее, където ми се прави каквото си искам, където създавам най-готините спомени, младежките години. Замисля, аз съм още на 19, даже нямам 20. Тоест, значи стигаме до там, че относително за колко пари ще Абсолютно. продадеш определена Примерно в година. момента бих я продал, да кажем за някаква сума. Ако става въпрос на 40, аз мисля да имам деца. Децата ми ще са малки, няма да са примерно Да. на по 20 години. Да. Замисли се, ти ще искаш да прекараш време с тези Да. деца. Ти една година, ако изпуснеш от живота на детето ти, то Сега- как ще се чувства? Кой сега ще го превъзпитава? Интересно ще ти кажа. Знаеш за Мистер Бист, предполагам. Да, чувал съм. Чувал си. Достатъчно. Реално, Мистер Бист прави едни такива челенджи, в които примерно заключен в магазин за еди колко За си една дни. година, всеки Примерно, ден там някакви да, фикс някакви пари му получава. дава. Знам Колкото това, повече да. седиш, Да, бе, да. и тези хора отиват, влизат тези челенджи и примерно седят по 100-150 дни без децата си, без семейството. Тоест, те прекарват стриктно. Примерно имаше един челендж в един магазин.
И Това сещам, дето че от там... ражда на върта сметки, мисля, че беше... Не, де факто той му беше казал, все тая какъв е челенджът. Беше го оставил в един магазин заключен. Нямаше право да напуска магазина. И всеки ден, в който не напуска магазина, получава по 10 000 долара. Значи, на този човек един ден му струва 10 000 долара. В смисъл, нали, замисляш ли се, че реално той си оценява деня с децата си и с семейството си и като цяло с приятелите си, нали, и работа предполагам на човека, нали, сега, без значение дали му харесва или не, но той оценява деня си на 10 000 долара. И те се навиват. Значи има хора, които се навиват. Тоест, цената за теб, примерно, да пропуснеш половин година с децата си 10 000 долара или оценяваш на ден? Мен, честно казано, малко бъркаме тук формата поради единствената причина, че тая малко Америка. Там знаем в момента всичко колко е комерциално. Ма това навсякъде е комерциално, човек, брат. там е малко по-зле. Сега няма как да го отречеш. Значи... Там е... даже да не кажа дупката на света. Да, добре, айде да се върнем на реално основната тема. Тоест, и двамата стигаме до консенсус, че ценим повече времето, отколкото... Не, сигурно времето е по-ценно, няма спор. Просто в крайна сметка не мога да кажеш, в един момент не мога да взема парите, защото в един момент парите стават повече. Ти го ще пропуснеш да кажем една година, другата ще се избиеш. Да, бак си лимитирана за 24 часа в един ден, брат. Ти как си го избиваш това? Да кажа, че следващата година примерно ще имаш по 25 часа на ден, или 26, 27, и да тръгнеш да си ги избиваш. Как ги избиваш, брат? Ти не можеш ги избиеш. Ти трябва да имаш 48 часа в ден, че да ги избиеш. Как се избива, брат? С парите, които си взел, брат, те ще ги с спомени. И реално ти искаш да ми кажеш, че заменяш времето, в което си едно бачкаш, за да можеш да събереш някакъв капитал, за да можеш примерно да си правиш живота по-разнообразен. Тоест ти заменяш тези едно часове. Обаче, да кажем, една нормална работа е 8 часа на ден. Като си караш от 24, т.е. ти 16 часа не си на работа. Да. От тези 16 часа 8 спиш. Примерно. Нормално, някой пъти по-малко, някой пъти повече. 8 часа ти пропускаш, които мога да ги прекараш с приятели, мога да ги прекараш с жена си, с децата си, нали, дай Боже. Де факто, как се наваксват тези 8 часа? Айде, доста трудно са. Значи следващата година, защото ти каза наваксвам ги, значи следващата година ти трябва да имаш 32 часа. Не го обръщай часове, обърни го в парите, които си взел сега. Или реално ти искаш да ми кажеш, че тези 8 часа, които загубиш... достатъчно голяма сума, да може тия часове... Да не пък, защото е следващата година да не работиш. Реално тези 8 часа. Ето, точно така. И си ги наваксваш. Колко бързо го сметна, да? Добре. Ако можеш да си позволиш следващата година наистина да не работиш или да съкратиш работното време, ти имаш къде да ги прекараш. Добре, обаче 1 милион са малко според мен. Аз не съм казал, че са за 1 милион. За хубав. Ти каза за една година в случая, аз не бих казал 1 милион за една година. А колко би казал? За една година? Да. Поне десятка. 10 наистина е много. Сега не знам аз. Но аз казвам 10 по единствената причина, че искам да наваксам всичко. Всичко, което аз както си го наваксам, ти знаеш в принцип един мой ден колко пари се изстрелват, особено за прищявки. Трудно се поддържа такъв стандарт и не е лесно да си огаждаш, колкото аз. И като се замислиш, че... Да, на някои хора може да им стигнат една шипа пари, на друг му стигнат две шипи. Както знаеш, живял съм и с 30 лева на месец, живял съм и с 3 лева на месец. Така е, да. Така е всеки. Когато мога да се свия до 30, мога да се отворя и до 3, не е проблем. Да. Въпросът е дали ще се справиш. Много ще ми е интересно, защото сега нали, с репортерката тя задава въпроси на хората точно по тази тема. Много интересен въпрос този път. Време или пари. И реално ми е интересно какво ще кажат хората. За колко биха си продали душата? Да ти кажа честно, както вече го захванахме, живеем в доста комерциално и тъпо време. Като се замислиш, повечето хора, които ние ще питаме, ние сега се опитаме, тъй като аз отговарям за нея, ще се постарая да питаме малко по-възрастни хора, нали, пълно към 30-така, защото те са малко по-така осъзнати. Защото сега ще питаме някой 14 годишни, той веднага ще каже някакви крупни суми, които... Не на 14, 20, да видим как мисля 20 годишни. Да, но ти казвам пълно диапазон от 18 до 30. Защото това ти казвам, сега ще питам някой 14 годишен, той ще каже някаква крупна сума там, дето сигурно 10 000, защото му се виждат много. Да. И се изстреля. За него не е проблем. Обаче ако питаш 20 годишния, той може да ти каже повече. Нали, пак всеки зависи как размишля. Тото е интересно миналия път, като ме ги питаме.
Имаш хора с много интересни гледни точки. За жалост не сме пуснали епизода, тъй като имахме проблем с Микрофоните. аудиото. Доста тъпо се получи, че Както и да е. епизодът става много интересен. Да. Надявам се, че качим шорт с репортерките и въпросите, които задавахме, защото според мен е хубаво да бъдат чути от аудиторията и от всички хора. Така че този път също ще има дори повече въпроси от миналите, тъй като миналия път се бяхме свили доста с въпросите, бяха доста ограничени, тъй като темата беше доста обятна. Да. Този път ще е доста по-съкратена. Добре, т.е. стигаме до консенсус, че времето е доста по-важно от... Със сигурност времето си е много по-важно. Добре. Аз викам приключваме. Мисля, че се изчерпваме по тази тема. Ние По вече принцип, не тя знам. темата е кратка, затова казах, че е по-съкратена, така че въпроси много, отговори бързи. Добре. Блиц? Айде, брат. Здравейте, мога да ви задам няколко въпроса. Какво предпочитате, пари или време? Време. Пари? Защо? Ами, времето е по-важно от парите. Защото ще имам пари. Добре. За колко бихте продали една година от живота си? Какво? За колко пари бихте продали една година от живота си? За долу много. Повече от 1 милион. 200 милиона толкова струва МБП в момента. Добре. Как бихте я наваксали? Ами... С почивки, може би. Не знам. Ти ги с пари. Добре, благодаря ви много. Бих се абсолютно. Чао. Пари или време? Ами, това е много сложен въпрос. Не мога да отговоря точно, но мисля, че време. Добре, за колко би продал една година от живота ти? Аз знам за колко биха подал. За една екскурзия в Дубай. Как би наваксал тази една година? С една екскурзия в Дубай. Добре, благодаря. Здравейте, какво предпочитате? Пари или време? Ами, бих предпочела време, Защо? защото времето не може да се купи с пари. За колко бихте продали една година от живота ви? По принцип е безценна. Как бихте я наваксали, ако бихте я продали? Да не ми пука толкова за мнението. Добре, благодаря много. Здравейте, мога ли да ви задам няколко въпроса? Добре. Елате, ако сте всички да участвате. Добре. Какво избирате, пари или време? Време. Пари. Пари. Защо? Колкото повече време имаш, толкова повече възможности ти се откриват и де факто ти можеш да натрупаш тези пари, които ти ги предоставят, но ти с времето можеш да си ги изработиш сам. По същия начин мисля, времето можеш да го оползотвориш, да го използваш в своя цел, например, да я осъществиш и тя де факто може да донесе пари и печалба. Аз съм много прост човек. Значи с времето ти можеш да не го затвориш като хората, обаче сега дадат ли ти пари сега? Сега как да не ги опозатвориш като хората, нали? Може да си купиш много глезоти с парите. Много удобства. Добре, ако бихте ли продали една година от живота ви за пари? За колко пари бихте продали една година от живота ви? Първо не бих си продала една година от живота, но ако се налага за голяма сума пари. Не бих продала, понеже тази година за мен може да е важна и ме е изградила, може би, като човек. И аз не бих продала, защото не знам дали ще ми е последна. И аз мисля по същия начин. Добре, ако бихте продали една година от живота ви, как бихте я наваксали след това? Не знам как да отговоря. Коли, мъже и дискотеки. Аз ако ще имам възможността да я наваксам, ако не се гътна през тази една година, значи ако не се взема на някоя спаруфа канавка, мъртво пияна, не съм живяла, хора. Добре, а че? С пътуване и храна. Добре, благодаря много, момичета. Чао. Какво предпочитате, пари или време? Ако ме беше питал преди 3 месеца, ще я кажа пари, сега е време. Добре, а защо предпочитате време? Защото е лимитирано. Лимитиран ресурс. Добре, ако можехте да продадете една от година от живота ви, за колко пари бихте я продали? Не мога да ти кажа легит. Добре, благодаря ви много. Здравейте!
Мога ли да ви задам няколко въпроса? Какво предпочитате, пари или време? Време. Защо? Защото ми е най-ценното. Добре, а за колко пари бихте продали една година от живота ви? Не я продавам. Ако бихте я продали, как бихте я наваксала? Не я продавам. Добре, благодаря много. Кое предпочитате, пари или време? Време. Пари. Защо? Защото времето е най-ценното нещо направи. Така реших. Ако бихте ли си продали една година от живота ви? Не. Не. За колко пари, ако бихте я продали? За николко. Николко. 1 милион. 1 милион? Не, за Добре. Как бихте наваксали, ако бихте я продали? Ще видя любимите си хора, ще излезем с приятели. Ще върна някакви спомени. Добре, благодаря много. Чао, чао. Какво избирате, пари или време? Време. Защо? Принципно времето е по-ценно от парите. Бихте ли продали една година от живота ви? И ако да, за колко пари? Не. Добре, благодаря много.